Хей, здравейте на всички! Аз съм Денис Кавръков и в това видео искам да отговоря на един от най-често срещаните въпроси, които получавам от хората, с които разговарям. Колко време трябва да отделям за своя мрежов бизнес в началото? Всъщност, искам да превърна този въпрос в възражение или може би в страх, нещо, което спира хората да започнат и затова не го и правят. А именно това, че те си мислят, че нямат време. Масово всички сме свикнали да повтаряме нямам време, нямам време, нямам време и така нататък, и може би това е нормално. Наистина живеем в едно забързано ежедневие и е доста трудно да разпределяме времето си. Всъщност искам да дам една аналогия, в която повечето хора биха се припознали. Ако ти работиш средно по 5 дни в седмицата, от 8 до 5 ти получаваш, да кажем, 1000 лева заплата. Днес обаче идва шефът ти при теб и казва: от утре ще имаме нова машина в цеха, в производството, ти ще работиш на нея, обаче трябва да минеш курс, който ще ти отнеме 6 месеца, за да се научиш да работиш на тази машина. Всеки ден ще оставаш след работа по 2 часа, да кажем от 5 до 7, ако това е работното ти време. Няма да ти платим нищо за това обучение. Нищо няма да получиш отгоре върху заплатата си, но на 6-я месец, когато ти станеш експерт и професионалист в работата с тази машина, ще ти увеличим заплатата с 1000 лева. Повечето хора биха се съгласили, защото това изглежда изгодно, изглежда добро предложение и те биха го приели. Именно това ви предлагаме и в нашия екип Inspire. Докато ходите на основната си работа, без значение какъв е вашия график, дали работите на смени, дали работите през нощта, дали работите 2 на 2, това няма значение. Няма значение каква е вашата длъжност. Няма значение дали сте ангажирани с деца, с семейство, с мъж, жена, вашите хобита. Всеки човек има различни ангажименти и прави различни неща в своето ежедневие. Отделяйки обаче само 2 часа на ден, вие можете паралелно с това, което правите, да започнете да се учите как да правите нашия бизнес. Ние ще ви дадем безплатно обучителна 5-модулна система, която да ви заведе в първите нива с първите доста добри доходи, както и автомобили, които нашата компания предлага. Ние ще ви дадем безплатни обучения, безплатна работа с хора, които имат повече опит в тази сфера, безплатни семинари във вашия град, тимбилдинги и други различни събития. От вас се изисква само да разпределите това време както вие искате. Дали ще е сутринта, дали ще е вечерта, по обяд, никой не ви ангажира. Това остава ваша отговорност и докато ходите на работата си, печелите вашите пари, паралелно с това, вие можете допълнително с тези 2 часа на ден да започнете да изкарвате до 3-я месец 500 лева, до 6-я месец 1000 лева. Сумата, която най-вероятно вашият шеф няма да ви предложи. Това беше просто пример, за да разберем, че реално всички ние имаме време. Започвайки с тези час-два на ден, които казах, вие ще постигнете първите нива. В последствие може да решите, ако дохода ви устройва, да оставите вашата работа и да останете само с нашия бизнес. Отново казвам, и с това завършвам видеото. Въпросът не е дали имаме или нямаме време. Въпросът е как и къде го разпределяме.